Италиански почистващи препарати. Серия продукти Шантеклер. Шантеклер Миле е мачия екстра мощен в премахването на петна от цветни и бели дрехи. Шантеклер мултиюзо сила и хигиена почиства ефективно всякакви повърхности. Шантеклер баня сила и хигиена предоставя блясък и безупречна чистота на вашата баня. Шантеклер Марсиля супер мощен почиства безупречно подови настилки и придава свеж аромат на лимон с марсилски сапун. Шантеклер Емиле мачия отстранява ефективно всички най-разпространени петна. Подходящ за всеки тип дрехи, като запазва цветовете. Шантеклер мултиюзо дезинфекцира и почиства всякакъв тип повърхности. Не оставя следи и елиминира бактерии и микроби. Шантеклер баня силно почистващо действие и отстраняване на котлен камък. Отстранява микроби и бактерии и предоставя брилянтна чистота. Шантеклер Марсилия със свеж аромат на лимон и марсилски сапун. Почиства упорити замърсявания по пода. Почистете лесно вашият дом и любимите си дрехи. Поръчайте сега на kasapolita.bg.